Бях пропуснал да свържа този червено-белия кабел, който е за контакт от контактния ключ и за това не можеше да се свърже, но сега предполагам, че вече всичко ще трябва да бъде наред. Ето вижте, линията тръгва. Това показва, че блока вече долу, виждате, това на немски означава, че е свързан. Блока за управление, екото работи. Това е за днес. Моля, преценете си този модел точно. Дали не мога, но ще изпратя снимки конкретно от екото да видите. Осведомете се точно за кой модел пасва.